градата за почита Джон Бивиер, глава 10. Показване на почет към църковните лидери. Както казах по-рано, Божието царство е точно това царство. Ето защо в църквата ще има поставени авторитети и иерархия. Когато почитаме даден църковен лидер, ние всъщност почитаме Исус, а почитайки Исус, ние почитаме Бог Отец Матей 10 40-41. Начинът по който действаме, говорим и мислим спрямо даден лидер е начинът по който се отнасяме към онзи, който е изпратил лидера. Бог казва, защото онези, които славят мене, тях ще прославя и аз, а онези, които ме презират, ще бъдат презрени. Първо царе, 2.30. Нашето отношение към Бога се отразява в поведението ни към църковните лидери. Няма как да кажете, че имате страх от Господа, ако не уважавате авторитетите в църквата. Аз имам страх от Бога, а не от човеците. Никога няма да забравя една среща в църква, която много ярко описва тази истина. След като получавах защо е толкова важно да сме свободни от обидата, много хора откликнаха на призива ми да дойдат отпред за молитва. В тази голяма група хора за мен се открои един младеж, за когото усетих, че има много нараняване в живота си. Повиках го на сцената, за да му послужа лично. Когато той се качи, един мъж изкочи от тълпата и дойде и застана до нас. Този мъж имаше дълга опашка и беше облечен с дънки, черен кожен елек и тениска. И освен това, ръцете му бяха покрити с татуировки. Гледаше диво и си личеше, че е на ръба. Забелязах, че младежът, когато бях повикал, веднага се стегна и вече не беше свободен да приема. Обърнах се към мъжа и учтиво го помолих да слезе от сцената. Той ме погледна гневно и грубо и каза: Не. След първоначалния шок от неговото грубо пренебрегване на молбата ми, аз бързо подредих мислите си и казах: Господине, няма да продължа, докато не слезете. Той отново каза: Не. Вече бях леко раздразнен и се чудех защо уредниците не ми съдействаха, за да го свалим от сцената. Тогава ми просветна, че всичките бяха ужасени от него. Сега вече ми беше съвсем ясно, че трябваше да се заема с един бунтар, който не зачиташе авторитетите трябваше да бъда твърд, да стоя в моя авторитет и да се доверя на Бога. Знаеки, че няма да мога да достигна до този човек по начина, по който нещата се развиваха, аз настоях. Господине, нареждам ви да слезете от тази сцена. Той отново ме погледна гневно и каза – не. След неловка пауза, троснато каза – аз имам страх от Бога, а не от човеците. Същност, този човек не се страхуваше от Бога. Той се страхуваше от образа на Бога, който си беше изградил в собствения ум и сърце и който не беше в съответствие с истинския Бог на небето и земята. Ако наистина се страхуваше от Бога, този мъж щеше да ме почете като Божий служител и щеше да се покори на молбата ми. Нямах намерение да се отказвам, така че потърсих помощта на Святия Дух. Изведнъж, все едно, че някой ми беше казал, аз просто знаех, че този мъж беше бащата на момчето. Попитах го и той потвърди, че е така. Казах, господине, ако искате синът ви да получи помощ от Бога, трябва да слезете от сцената. Ако не го направите, вие ще носите отговорност за това, че сте попречили на изцелителната сила на Бога, която тече към вашия син. Тези думи успяха да пропукат упорството му достатъчно, за да слезе с неохот от сцената, като все още ме гледаше гневно. След това синът отново отвори себе си, за да му послужа и беше мощно докоснат от Бога беше наистина удивително какво Бог направи за него той просто започна да плаче след като събранието приключи аз се срещнах с бащата в офиса на пастора той членуваше в една банда на мотоциклетисти в града Мъжът беше кораф и изглеждаше недосегаем, но аз нямах намерение да отстъпвам. Въпреки, че разговарях внимателно с него, нашата конфронтация беше толкова обтегната, че в един момент си помислих, че ще ме нападне физически. Казах му, че е невъзможно да се страхува от Бога, а в същото време да не зачита неговите служители. Да се страхуваш от Бога означава да уважаваш властите, които той е поставил. Споделих с него, защо беше неправилно да откаже на молбата ми да слезе от сцената. В края той малко поумекна но дори и тогава аз не отстъпвах и след като настоятелно се фокусирах върху истината на Божието Слово, той накрая не издържа и започна да плаче. Оказа се, че неговият баща го беше наранил дълбоко и заради това гледната му точка за живота, авторитетите и Бога беше повлияна от преживяванията му. Тъй като този мъж не беше простил на баща си, той повтаряше част от оскърбителното поведение и към своя собствен син. Преди да си тръгна, той вече тихо ридаеше като малко дете. След като осъзна грешката си и зачете лидерството и авторитета на мен и пастора, като дойде и ни се извини, той вече можеше да приема от Бога. Иронията на нашата среща се състоеше в това, че накрая този мъж се отнасяше към мен като към един от неговите герои. Този човек, който първоначално се държеше така, все едно щеше да ме нападне, в крайна сметка много ме хареса. Прикрито непочитане. Горе пример е доста краен, но всъщност този корен е разпространен сред вярващите повече, отколкото можем да си представим. Поведението и неуважението на този мъж бяха безцеремонни. Той не прикриваше нищо и поради това беше лесно да достигна до него. Отношението му беше напълно ясно, обаче има много други, които са в същата лодка, но изразяват своето неуважение по различен начин. Поради страх да не бъдат мислени за невъзпитани и непокорни, те си слагат маска и говорят по начин, който ще се хареса, но всъщност вътрешно са изпълнени с непочитане и неуважение. Това се отразява и външно, но в полека форма. Тези, за които говоря, почитат лидерите си, сустните си, но сърцата им са далеч от почитането на поставените от Бога служители. Това се показва външно чрез начина по който откликват на призивите за дарение, промяна на посоката или други различни молби, които лидерството има. Пасторът помолва членовете на църквата да присъстват на специална хвалебна вечер, но само една десета от хората идват. Друга ситуация – Пасторът помолва членовете на църквата да вземат участие в ежемесечната евангелизация, но отново идват много малко хора. Посещавам много църкви, които са доста големи. Имат няколко хиляди члена и между две и 4 неделни служби. Обикновено на почти всички тези служби залата е пълна, но ако пасторът организира общо молитвено събрание в понеделник вечер, много пъти ще видите, че присъстват едва няколко стотин. Защо, поради липсата на почет към пастора? Може би си мислите, Джон, това е малко крайно. Нека да ви дам друг пример, който ще ви помогне да разберете, че това не е така. Представете си, че една неделя пасторът казва на членовете на църквата следното. Този месец ще имаме специални молитвени събрания в понеделниците. Следващите 4 понеделника ще се събираме от 7 до 8 вечерта. До тук съобщението не е привлекателно поне за 80% от присъстващите, тъй като съвпада с понеделничната футболна вечер. Тогава Пасторът казва следното: Накрая, на последната молитва на вечер, една богата жена от града ни ще даде чек за 500 000 долара на всеки, който е присъствал и на четирите молитвени събрания. Каква би била посещаемостта? Мога да си представя, че няма да има достатъчно място за всички. Хората ще започнат да идват рано, за да са сигурни, че могат да намерят място в залата. Как бихте откликнали на това? Не се самозаблуждавайте, защото така само ще прикриете истинските мотиви на сърцето си. Задайте си тези два въпроса и си отговорете честно. Първо, щяхте ли да присъствате на тези молитвени събрания, ако нямаше парична награда? Второ, щяхте ли да присъствате на събрания с обещание за половин милион долара? Помислете за това. Ще имате възможност да платите къщата и колата, освен това ще ви останат пари и за други ваши интереси. Ако сте отговорили с не на първия въпрос и да на втория, тогава просто сте разбрали до каква степен цените думите на пастора си. Запомнете, че почита е оценяване. Бог казва: Слушайте водачите си и им се подчинявайте, защото те бдят за душите ви и ще отговарят за вас. Евреи 13:17 Това е Божията заръка към Неговите хора. Ние трябва да се покоряваме на църковните лидери. Така че, ако сте честни със себе си и сте открили, че бихте посещавали молитвените събрания заради парите, но не и защото пастирът ви е помолил, тогава кой е вашият Господар? Исус казва, че има само двама господари, на които можем да се покланяме – или на Бога, или на парите. Матей 6, 24. Нека ви задам някои от трудните въпроси. Пристигате ли на време за богослужение, когато пастирът направи призив за допълнително дарение, усещате ли вътрешна съпротива, игнорирате ли призивите за служене и помощ в църквата и общността ви, търсите ли си извинения, за да не присъствате на специалното събрание в неделя вечер, сега задайте си следния въпрос. Ако беше дадено обещание за спечелването на 500 000 долара за откликването на всяка една от тези молби, щяхте ли да вземете различно решение? Ако да, защо? Ще ви оставя да си отговорите на този труден въпрос, но помнете, че трябва да бъдете честни. Докато формулирате отговора си, мислете за думите на Исус. Който приема вас, мене приема. И който приема мене, приема този, който ме е пратил. Матей 10.40 Това може да бъде казано и последния начин. Който почита вас, мене почита и който почита мене почита този, който ме е пратил. Когато цените думите на пастора си, вие цените думите на Бога, защото Бог го е изпратил при вас. Сега вече можем да разберем, защо толкова много хора не благоуспяват в живота. Четем. Насъдените в дома Господен ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. Псалм 92.13 когато сме посъдени в църквата, ние ще цъфтим в живота, както сега, така и пред Христовото съдилище. Забележете, че псалмистът не казва о нези, които посещават Господния дом. Вие може да посещавате дадена църква, но да не бъдете посадени. Да си насаден някъде означава, че това е мястото, където полагаш живота си, за да служиш на Бога. Това е мястото, където даваш, служиш и се покоряваш на лидерството. Когато сме насадени, ние ценим нашата местна църква, точно както едно дърво е свързано с почвата, от която се храни и чрез която придобива живот. Може да имате силни моменти на благоденствие, успех и щастие, без да сте посъдени в църквата, но всъщност вие няма да имате тези благословения в дългосрочен план. Не трябва да желаем спорадични благословения, а по-скоро неща, които ще устоят и ще донесат голяма наслада и удовлетворение в последните години от живота ни, а най-вече пред Христовото съдилище, където всичко ще бъде разкрито. Ако сте посъдени в църквата, вие ще цените думите на вашите лидери там, няма да приемате лековато онова, което те искат от вас. Вие ще имате страх от Бога и поради това ще почитате лидерите, които Той е поставил. Когато почитате поставените от Него лидери, вие ще получите пълната награда, която Господ е приготвил за вас. Почитайте ги много. Заръчано ни. И ви молим, братя, да признавате тези, които се трудят между вас, като ваши настойници в Господа и ваши увещатели, и да ги почитате твърде много с любов заради делото им. Живейте в мир помежду си. Първо Солунци 5, 5:12 и 13. През изминалите почти 40 години на служение, 7 от които в местни църкви, а останалите прекарани в пътуване и служене, съм установил, че вярващите, които са най-удовлетворени, щастливи, благоуспяващи, успешни и изпълнени с мир, са онези, които показват голяма почет и сърдечна любов и посвещение към своите църковни лидери. Това е нещо, което Бог ни заръчва да правим, така че няма ли логика това свидетелство да е вярно? Обратното също е вярно. През годините съм срещал хора, които са били в двата края на този спектър. Попадал съм на някои, които си мислят, че са подготвени на нивото на своите пастори, но просто ги търпят, защото той или тя са заели тази позиция. Тези хора си мислят, че ще се справят също толкова добре или дори по-успешно в ръководенето на църквата или служението. Много често, те чакат времето, докато Бог ги повиши в тяхното служение. Те гледат на своя пастор като на някой, който може лесно да бъде заменен и се отнасят към него, както към всеки друг. В същата категория могат да попаднат и хора, които нямат амбиции за служение. Те си имат свои бизнеси и посещават църква, защото така е редно. Тези хора, за разлика от първите описани по-горе, гледат на пастора като на някой, който изпълнява роля, която почти всеки би могъл да изпълнява особено самите те, но те просто са избрали кариера в корпоративния свят. Тези хора гледат на пасторите като на хора с по-ниска интелигентност, което се е превърнало в причината те да се озоват служение. И при двата случая няма да срещнете хора, които са успешни в мярата на пълния си потенциал. О, те може да се справят доста добре в бизнеса или в служението, но всъщност дори и не се доближават до мащаба, който биха достигнали, ако бяха посадени в църква и високо ценяха Божия дар там, а именно техния пастор. Тези хора много често имат трудности в брака и децата си. Те страдат здравословно, финансово, както и в много други области от живота си. Една сърцесъкрушителна история. Мога да дам толкова много примери за хора, които не ценят и не показват почет към своите лидери. Ще говорим и за позитивната страна на този спектър малко по-нататък. Обаче има един конкретен случай, който много ярко изобразява трагичните последствия за няколко човека, които познавам. Имам приятел, който пастирува голяма църква. Служил съм редовно при него над 25 години, но го познавам повече от 35 години. Той е уважаван от хората в църквата си, както и от много национални и световни лидери. Преди много години той помогна на един младеж да открие посоката, която Бог имаше за живота му. Този младеж, когато ще нарека Бил, пораснал в деноминация, която не вярвала в много от ценните истини на Божието Слово. Моят приятел, когато ще нарека Ранди, водил бил към изпълването със Святия Дух и бил мощно използван от Бога, за да опъти младия човек към един плодоносен път на служение. Скоро след това, заради Кръщението в Святия Дух, изгонили бил от църквата му. Пастор Ранди отишъл с един екип и опаковал вещите на Бил, които били изхвърлени на улицата от неговата деноминация и също така наел апартамент за Бил и неговото семейство. Накрая Бил станал пастор на една процъфтяваща църква в друг град. Той започнал с малко, но поради силната Божия дарба в живота му църквата бързо пораснала. След няколко години той закупил едно кино, което обновили и църквата вече не била под найем, а се събирала на новото място. Той поканял пастор Ранди да дойде и да му помогне с посвещаването на сградата, тъй като Ранди имал голямо влияние в живота му. Това бил един прекрасен и много значим повод. Църквата продължавала да процъфтява, но бил страдал от силна прогресираща зависимост, която добре прикривал. Тя обаче продължавала да ескалира, докато накрая църковните лидери разбрали за неговото пристрастяване. Бил регулярно се обаждал на Ранди, за да му каже, че ще се отегли от лидерството, но не му казвал причината. Пастор Ранди насърчавал Бил да продължава и да не се отказва, докато веднъж един от лидерите се обадил на Ранди и му казал за зависимостта на Бил. Ранди веднага купил самолетен билет, за да дойде при Бил и да му помогне. За съжаление, въпреки че лидерите знаели за зависимостта на Бил, те все още го искали на Амвона. Когато Ранди чул думите на църковните водачи, казал: ако се опитате да позволите на Бил да остане на Амвона, ще остана на службата в неделя и публично ще разкрия тази ситуация. Не вие грижа за семейството му, интересувате се единствено от самите вас и църквата. Ако му позволите да се отегли, аз ще мога да помогна на църквата да премине през това. През онзи ден пастор Ранди спасил Бил и семейството му, платил всички разходи по преместването им близо до неговата църква, която била в друг щат и намерил на Бил добре платена работа. След време успял да се възстанови под служението на Ранди по-късно Ранди поканил Бил да стане част от неговия екип като един от помощник пасторите, за да му помогне да се върне обратно в призива, който Бог имал за живота му. Между време, но християнските медии започнали да пишат публикации относно освобождението на Бил от неговата зависимост и поради това популярността му се увеличила. След време Бил получил предложение да стане част от друго служение заедно с идеята и насърчението да започне свое служение на пътуване и проповядване. Пастор Ранди усетил, че бил не бил готов да направи тази стъпка и го посъветвал да не го прави. Бил чувствал, че пасторът контролирал и пречал на призива му, така че той игнорирал съвета на Ранди и продължил напред. Мина време и Бил, и аз имахме възможността да вечереме заедно с още няколко други лидери. През по-голямата част от времето Бил се оплакваше от пастор Ранди. Той критикуваше начина по който Ранди управляваше църквата, отношението, което Бил беше получил, докато беше част от екипа, и несъгласието на бившия си пастор относно неговото заминаване. Много ясно си спомням алармиращия сигнал, който усетих в сърцето си. Знаех, че бил, беше обиден, което водеше до рязък спад в начина по който той гледаше на Ранди, човекът, който беше направил толкова много за него. Защитавах Ранди, но виждах, че не стигам до никъде. Знаех, че е неправилно да обсъждаме тези неща, когато Ранди не е тук, за да сподели своята гледна точка в тази история. Така че аз съвърших нашия разговор, като казах на Бил, че Ранди е негов баща във вярата и дори да е бил в грешка, което изрично внимавах да не кажа, Бил не беше прав да го критикува по този начин и да не му показва почет. Споделих с него други библейски примери, които вече описах в тази книга, но Бил беше непреклонен в неодобрението си към пастор Ранди. Няколко месеца по-късно получих обаждане от пастор Ранди. Все още чувам тъгата в гласа му. Звучеше, все едно някой беше починал. Бил беше публикувал книга и в една от главите се занимаваше с отклика към контролиращи църкви и лидери. Ранди каза: Джон, искам да ти прочета четири страници от новата книга на Бил. Той прочете клеветите, които Бил беше написал относно Ранди, неговия екип и църквата му. Въпреки, че не бяха споменати имена, беше очевидно за кого пишеше, тъй като в крайна сметка църквата на Ранди беше единствената, където Бил беше помощник пастор и поради националния статут на църквата на Ранди, много от хората, които четяха книгата, щяха да знаят за кой лидер става въпрос. От онова, което беше написано в книгата на Бил, сигурно щяхте да си мислите, че пастор Ранди е бил чудовищно контролираща откачалка. Интересен е фактът, че през годините, когато посещавах църквата на Ранди, имаше много малко текучество в големия му персонал. Всички са много отдадени и много го обичат. След като приключи с четирите страници, Ранди каза, Джон Мога да приема това на личностно ниво, обаче болката ми идва заради членовете на църквата, хиляди на брой, които може да прочетат това, а ти знаеш, че много от тях ще го прочетат, тъй като той е бил пастор тук. Това може много лесно да ги отрови, което ще стопира способността им да приемат от Бога, докато са в нашата църква. Бях съкрушен. Не можех да повярвам на ушите си. Ранди спаси Бил от ситуация, с която малцина биха се заели. Той взе Бил под крилото си, погрижи се за него и го възстанови. Как можа Бил да постъпи по този начин? Аз знаех, че той беше посял семена на непочитане и жетвата нямаше да е хубава. Всъщност, ако нямаше покаяние от негова страна, резултатите ще да бъдат опустошителни. След няколко години Бил зае друга пасторска позиция. Църквата отново порасна поради дара, който той имаше. Божия дар ще има известна доза успех дори и да не сме в синхрон с Божието сърце и воля. За съжаление, жетвата от предходните му постъпки беше на път да дойде. Бил отново изпадна в своята зависимост. Този път беше още по лошо тъй като това доведе до директното разрушаване на друго семейство. Последствията се разпространиха в църквата и общността. Църквата беше усъкатена. Много хора бяха обидени и объркани. Ако Бил беше показал почет към своя духовен баща, вярвам, че щеше ще да встъпи в своето собствено служение на правилното време. Нямаше втори път да изпадне в своята зависимост и до днес щеше ще да бъде ярко свидетелство за това, как Бог може да ни освободи и възстанови от греха. Поради непочитането на своя духовен баща, сега имаме трагедия, която нарани мнозина. Това, можеше да бъде избегнато. Разказвайки тази история, аз се надявам, че подобна трагедия може да бъде избегната в животите на много други. Бил има невероятния дар да получава върху Божието Слово. Всъщност, аз се удивявах от откровенията, които му се даваха. Чувал съм коментарите на хора, които го познават и които са били в неговото служение относно силата на неговите получения – колко трагично. Ако Бил беше почел своя духовен баща, всичко с него щеше да е наред, както и с онези, на които той влияеше. Апостол Павел казва, защото ако имахме десетки хиляди наставници в Христос, пак мнозина бащи нямате. 1 Коринтени 4.15 Не трябва да забравяме, че Бог казва, че ако не почитаме баща си, ние падаме под проклятие. Това не се отнася само до земните ни бащи, но и до духовните бащи също. Аз лично вярвам, че много трагични злополуки биха могли да бъдат избегнати, ако тези, които са били участници в тях, бяха култивирали истинска почет в сърцата си и се пазеха от обида, особено по отношение на духовните им бащи и майки. Двама или трима свидетели. Човекът, който първоначално ме постави в служение, изгуби цялата си църква от 8000 души. Днес вече тази църква не съществува, защото пасторът изостави съпругата си заради една по-млада жена. Той каза на събранието, че се развежда със съпругата си и ако те не харесват това, могат просто да си тръгнат и да отидат в друга църква. Това беше един разрушителен удар. За съжаление, много мъже в църквата последваха примера му и се разведоха със своите съпруги. Мнозина от хората, които служеха заедно с мен, когато работех в тази църква, станаха много критични към този човек. Аз също тръгнах по този път. Бях много ядосан и разочарован. Почита, която имах в сърцето си към него като мой духовен баща, бързо се стопяваше. Бях излязал от тази църква преди пет години. Той изпрати Лиза и мен, благославяйки позицията ни в служение в друг щат, но въпреки, че вече не бяхме в църквата, аз ставах все по-ядосан и разочарован. Тогава, в продължение на две седмици, имах четири съня за него. Аз рядко помня сънищата си, така че да сънувам четири съня в рамките на две седмици и да ги помня беше напълно нетипично. Малко ме е срам да кажа това, но едва след четвъртия сън, накрая осъзнах, че Бог ми казваше нещо. Помолих се и попитах, татко, какво ми показваш чрез тези сънища? Веднага чух един строг глас, който ми каза, той е мой служител, спри да съдиш, моя служител. Не беше моя работа да критикувам или да съдя моя бивш пастор, който ми беше духовен баща. Когато осъзнах това, аз се покаях и му написах едно писмо, в което му се извиних. Няколко месеца след като се беше развел с жена си, той се ожени за една млада жена и скоро след това църквата се стопи до 400 члена. Той се опита да спаси църквата, но беше само въпрос на време преди вратите й да се затворят завинаги. Трябва ли да напуснете църква, в която пасторът открито живее в грях и не се покайва? Отговорът е категорично да. Павел пише. Писах ви в моето предишно писмо да не се сдружавате, да не сте в близки и в постоянни взаимоотношения с неморални, нечисти, блудници, хора, което разбира се не означава, че изцяло трябва да избягвате неморалните хора в този свят или алчните грабители, измамниците, кръците и идолопоклонниците – тъй като би трябвало да излезете от света и от цялото човешко общество. Но сега ви пиша да не се сдружавате с никой, който се нарича брат християнин, ако е блудник или алчен сребролюбец или идолопоклонник, чиято душа е посветена на вещ, която заема Божието място, или е човек с мръсен език, който ругае, клевети, злослови, оскърбява и обижда, или е пияница, мушеник или грабител, с такъв човек дори не трябва да ядете. Първо Коринтяни 5, 9-11, разширена Библия. Павел ясно заявява, че не трябва да бъдем в близки взаимоотношения с християнин, който живее неморално. Този лидер постъпи неморално, тъй като се разведе със съпругата си само защото не се разбираха, а през това време имаше връзка с млада жена, която го чакаше, за да се оженят. Според Исус, нещата са много ясни, защото той казва – и ви казвам, който напусне жена си, освен поради прелюбодейство, и се ожени за друга, той прелюбодейства. Матей 19.9 Така че, ако ние не трябва дори да ядем с християнин, който самоволно живее в грях, ние не трябва да бъдем под влиянието на техния дух. Не трябва да стоим под властта и служението на човек, който е в такова състояние. Ако той се покае, тогава ние отново можем да приемаме от него. Сега може да попитате, но Джон, по този начин ние не го ли осъждаме? Отговорът ми е, че ние всъщност съдим плода му, действията на човека, а не мотивите на сърцето. Павел казва, не е моя отговорност да съдя външните, но със сигурност е наша отговорност да съдим онези, които са вътре в църквата, които грешат по тези начини. 1 Коринтяни 5:12. Без да навлизам в детайли, ще кажа че аз бях започнал да съдя мотивите в сърцето на моя пастор и по тази причина Бог трябваше да ме предупреди чрез сънища. Единствено Бог може да съди мотивите на даден човек, Павел казва. Затова не дейте съди нищо преждевременно, докато не дойде Господ, който ще извади на светло скритото в тъмнината и ще изяви намеренията, мотивите на сърцата. 1 Коринтени 4.5 по тази причина аз съм изпълнен с надежда за живота на моя бивш пастор. За да доизясня това, ще споделя следното. Веднъж разговарях с един човек в служение, който беше смутен от проповедта на друг служител на една конференция. Този мой приятел ми преразказваше проповедта по телефона и цитираше стихове, за да ми покаже ясно грешката в това послание. Бях съгласен с всичко, което той каза по отношение на проповедта. Други служители също споделиха същите съображения. Обаче по телефона той продължи и каза «Мисля, че този служител проповядва това само за да има различно и интересно послание, което да му отвори врати за много по-големи църкви и конференции». Веднага го прекъснах и му казах «Сега вече съдиш мотивите му, а това е погрешно». Казах на моя приятел, че нямаше проблем в това да съди плода, т.е. онова, което беше казано и направено. В този случай това беше самата проповед, но не и мотивите. Само Бог може да прави това. Аз правех точно това спрямо моя пастор, съдех мотивите му и точно за това Бог ми даде строго предупреждение. Онези 400 човека, които останаха под лидерството на моя бивш пастор, след като той се ожени за младата жена, се озоваха в една много изкривена ситуация. Тяхната преданост не беше библейска. Те стояха в атмосферата на един неправилен дух и това не беше святия дух. И до днес аз все още почитам предишния си пастор, въпреки че той не се е покаял публично. Вече е женен за трети път. Ако имаше църква, аз не бих седял под неговото служение, но до края на живота ми в сърцето ми той винаги ще бъде почетен. Спомнете си, че дори и след като Бог осъди Саул, Давид все още го почиташе като пееше песни и учеше мъжете от Юдея да правят същото. Ако моят бивш пастор ми звъне и помоли за помощ, ще му помогна с всичко, което мога по възможно най-бързия начин. Той ме е научил на толкова много прекрасни истини от Божието Слово, на чието ползи се наслаждавам и до днес. Той повярва в мен и ми даде възможност, когато никой друг не го направи. Когато бях млад и зелен и допусках много грешки, той ми прощаваше и ме насърчаваше. Винаги ще го почитам. Докато пиша това, което правя само за да помогна на останалите, сърцето си скърбя заради болката, която той и много други преживяха поради неговите избори. Надеждата ми е, че той ще се покая и отново ще стане онзи велик лидер, който беше преди. В словото се казва, че Божията любов на всичко се надява и всичко търпи. Първо Коринтияни 13.7 Има и друга страна. Днес много хора напускат църквите, защото чуват слухове, че пасторите им извършват грехове. Не, хиляди пъти не. Ние не трябва да слушаме слуховете. Казано ни е Против презвитър не приемай обвинение, освен ако е отправено от двама или трима свидетели. Първо Тимоте 5.19. Свидетелят е някой, който има неоспоримо доказателство, което може да устои в съда. Тук не става въпрос за двама човека, които заговорничат заедно или за няколко човека, които разпространяват един и същи слух. Тук се говори за двама или трима души, които имат отделни, независими доказателства. Защо Павел пише това? За да ни предпази. Замислете се: ако ние вярваме в слуховете за някой лидер, то ние отваряме вратата на подозрението и погрешните вярвания. Непочитането много бързо навлиза в сърцата ни. Ако не се отнасяме с почет към даден лидер, ние вече не можем да получим наградата, която Бог иска да ни даде чрез този лидер. По тази причина много хора от западния свят се затрудняват да приемат от Бога. В нашето поколение в служението като цяло е имало много скандални случки, което е породило недоверие в сърцата на хората. Мнозина в църквите днес са уморени и изпълнени с подозрение. Това е отношение, което не е благоприятно за култивирането на почет, това е сюжетът на врага да ни възпре и да ни попречи да приемаме от небесните проповедници, които са Божиите лидери. Анна можеше да приеме от Или, въпреки че накрая лакомият и алчен живот, който той водеше, щеше да излезе наяве, а след това щеше да последва и съд. Тя пазеше сърцето си от подозрително и недоверително отношение, въпреки че усети лошия характер на Или, който я нарече пияна. Тя действа вместо да реагира и да се огурчи. Много хора днес са със съкрушени сърца, защото виждат провалите в служението, в които, за съжаление, са попаднали много от лидерите на Западната църква. През годините ми в служение съм чувал многобройни негативни коментари за лидери, но аз имам едно лично убеждение, основано на горния стих от първо Тимотей, което напътства живота ми. Аз автоматично отхвърлям негативен коментар, ако той идва само от един човек или ако няма конкретно доказателство от поне двама души. Трябва да имам отделни доказателства от поне двама човека, за да повярвам на това, което съм чул. Ако аз предам тежест на нещата, които съм чул, това ще блокира моята способност да приемам от небето. Всички лидери носят награда от небето. Аз лично не искам да пропусна нещо, което Бог е приготвил за мен и вярвам, че и при вас е така. Другата страна на спектъра. Гледайки от другата страна на спектъра, аз съм се запознал и съм заобичал много хора в църквата, които показват почет и са дали цялата си искрена любов и посвещение на лидерите си. Някои са в персонала на различни църкви, някои са помощници на лидери, а много други са членове на църкви или партньори на тези служения. Наслада е да гледам как Бог издига тези хора през годините. Понякога изглежда че те не се изкачват нагоре спрямо отговорностите, които получават или че те не се издигат бързо, но след като съм ги наблюдавал 10, 20, 30 и дори 40 години, съм установил бавно, но стабилно израстване в живота им във всеки добър аспект. Спомням си че много хора бяха разстроени от предишния ми пастор, за когото говорих по-рано. Те развиха едно отношение към него при което почитали те станаха критични и страдаха от трагични резултати. Някои се разведоха, някои преживяваха ужасни неща с децата си, а други преминаха през финансов срив. Други поеха църкви или създадоха нови църкви, които в крайна сметка, след много години труд, не процъфтяваха. Има един екстремен случай. Спомням си една жена, която работеше заедно с мен. Отиде в телевизията и говори срещу моя пастор този, който изгуби цялата си църква. Тя имаше съвършено здраве, но два месеца по-късно почина внезапно от масивна мозъчна аневризма. Дали мисля, че това беше съвпадение? Само Бог знае отговора. Но аз знам думите на Павел, че много вярващи не разпознават Господното тяло и за това са слаби и болни, а доста са и починали. Починали преждевременно. Първо Коринтени 11.30 Павел пише това по отношение на Господната вечеря, обаче тази истина също се прилага и в другите области на християнския живот. Разпознаването на Господното тяло се състои в много повече от това да пием гроздов сок и да ядем бисквитка. От друга страна, видях и много хора, които страдаха за моя бивш пастор, защото в сърцето си имаха любов и почет към него, точно както и Давид. И днес всички те са много успешни. Виждам как благоуспяват в служението, в бизнеса и в живота. Браковете им останаха стабилни, децата им обичат Бога и благоуспяват. Те живеят богат и пълноценен живот, защото ходят в почет и почтеност. Те пазят сърцата си и поставят стража на устата си. Те радват Божието сърце. Защо някой не би искал добрият живот, който Бог желая за нас? Струва ли си да станем критични, изпълнени с подозрение и изтощени от всичко това? Какъв плод дава това? Когато гледам резултатите в дългосрочен план, не искам да имам нищо общо с подобно отношение, без значение как съм бил третиран от даден лидер. Просто не си струва. Но най-важният извод от всички е следният. Тези хора в Библията, които показаха почет към своите лидери, бяха онези, които останаха близо до Божието сърце. Това за мен е най-голямата от всички награди да познаваме сърцето му и да имаме дълбоко взаимоотношение с него. В този живот няма нищо по-велико от това.